Здраво, Тодоре, Калеш Тодоре. Я веќе 3 сата и 25 минути уште малце ќе си одам. Сега пред да си одам едно видео да снимам за тебе. И Тодоре, сега ќе видиш зашто станува збор. Што ти разправах вчера. Ја го геса на татко ми на таквото Петре Сакулов, на тај профил, гледаш, Петре Сакулов. Са. Нели денеска са мине на 8 са плаќа ЕСАП-та. Това ще ти кажувак. Easy Shop. Са. Я го имаш лайкунет, как станеш маркетер, имаш лайкунет, имаш и кешбек лоуд. Кешбек има са ти моментално, разрешено. Това е за обичен потрошувач. А я го, как станеш маркетер, веќе да имаш и лайкунет, разрешено. Я го и лайкунето. Сега, що имаш и лайкунето? Гледаш, нели, колко потрошувачи имаш, мреш, така, гледаш, как шо, разбираш. Тук, значи, минимум трябва да имаш по нови услов повече от 5, най-малко 5 активни потрошувачи. Но да оставаме това. Сега, одаме, ще ти кажем за балансния програма. Одаме на балансен програм, моят балансен програм. И ти кажем са единицата. Я ти на първо ниво, я ти на второ ниво. Я ти една единица, я ти 2 единици, 3 единици, 4, 5, 6, 7 единици, 8 единици. 8-та единица имаш тук подесување. Обработи автоматско поставување. Обработи автоматско поставување. После секоја 7 единица ти следува сите наредни единици, да ги направиш автоматско поставување, одат ти у личен баланс, одат ти у национален баланс. Сега ние предходно месец аз трябваше да имах у национален баланс, у интернационален баланс, а Рома не беше подесено на автоматско поставување, беше на рачно и веќе тогава беме у Германија, у Гезла Хиркен, групата на семинаро, додека да направиме тие работи, беше изкнижало уште една единица. Ама па не е зиян това. Значи, ако на секој месец, ако ставаше едно ЕСАП, пей се, я тега, пей се, шопинг поена. Това е на първо ниво. После друга единица. Па се додека направиш 3 с 3 и тая тук една 7 единици. На всяка следна единица ти ода у интернационален баланс. Това те е на първо ниво. Може да правиш единица на второ ниво. Аз на второ ниво имам 3 единици. Това е една единица от 150. И сега може да направим уште 2, минимум 3 или може колко сакам, разрешим. Ако направим 7, значи и тук може интернационален баланс да ставаш единичка от 150 евро, одностно 150 шопинг поена. Са. И така натам. Третата те с веќе с 400. Тук нямам нищо. Са, аз ти кажувах за тебе, за да имаш клауд и за да щанташ кредита, я ги моите кредита, сега ки виж ти покажува. И да щанташ кредита, я ги дойде колко имам. 257 кредит. 0,07. Я ги, гледаш. Първи месец 50. После това като съм купил тай клауд, 10 по 100 тай клауд. После друга една единичка 51,96 веќе тук. Вот нещо и нещо ще трошиш, не ли мрез ще ти троше и ти ще трошиш, затова ти да 51,96. Кредити приоритетни. Значи, каки имаш ти, за да купиш клауд и да щанцаш и да щанцаш, пак се върнаме на моя баланс,
Минимум за един клауд и за да щанцаш кредита приоритетни, мора да имаш минимум 7 единички от 50 евра. Една, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Или да кажем 4 от 50 и една от 150, от тая таквото. Тая ти е ръченутка ти 3 фактички. 4, 3, 7. И ще ти ви как да купиш клауд от 500 евро, да купиш клауд от 500 евро и да щанцаш кредита. Ти кредита ти са фактички на тебе акциите, уидната виртуална пара кредит шо. Ти приоритетните кредит ще кажу. Шуки са кариста у кешбек купуването, у кешбек фирмите. И ки излезе на берзата, ще излезе биткоинто и така натам, и така натам. Това съм тук живал. Днеска, веќе, вчера я помина нов ден, мисля, че науш една единица. После всяко 7 единица, 8 ти оди интернационален баланс. Я го ки виж само кой е интернационален баланс. Одаме я тук само преглед на единици и одаме я кои са единици до сега, кои били поставени и одаме на непоставени единици. И гледаш кой декме да е национален баланс у Австралия. Сега как ще купуват у Австралия? Сега още не е поставена. Ки се поставя да кажем автоматски она само се поставя. Ки се поставя за 22 сата и 27 минути. Знаеш, додек да се обработи. И она само се поставя, ки се отворя тук посебна инка за национален баланс в Австралия. Фактически ти у Австралия са самата група, ти как ставила ке имаш веќе една единичка от 50 евра. Самата група как ще купува, как ще се троша тама, на тебе ти дава после една единичка, послуш една единичка и все така се редат. Как и дойдеш 35 со 35 в Австралия, ти дава 500 евра и продължил на втор. На второ ниво па и все така се реда. Я колко? Ако имаш 3 со 3, 5 со 5, второ ниво, ако ти дойде 30 со 30, 55.250 денара. Кай вас така те в Италия веќе у евро, разбираш ли? И все така натама, и все така натама. Значи, и на мене тук, от taj баланс, от личния баланс, ако ставам рачно и други единици, и от ти, например, я пише единици от потрошувачи, например да кажем, ако се напълня това 35 со 35, дава ти 26.000 денара бонус и одиш на второ ниво да го пънеш taj баланс. На мен това толкова много не ме е битно. Битно ме са единицата и битно ме мрежа да има шопинг по една повече. Това сакам цяло време да ти го обяснам аз. Значи, я го видя го балансната програма, единичката веќе интернационална. Първа ме е тая. У Австралия веќе сачина, я го преглед на единици, не е поставена единица. 1009, фактически 9 единички. И сега тази е национален баланс, гешо пише. Национален баланс Австралия. И сега оно може да се изплата за една година, например. Как ще ти кажу, как ще пазаруват Австралия и они ти дава на тебе. Това все как ти дава. Ти имаш фактически като акция. Акция у самата фирма. Ти ако имаш 7 единици на първо ниво, можеш да купиш клауд. Ще ти кажу от taj клауд пасивно и така заработваш и щанцаш кредита. После, ако имаш па 7, тук 3 на второ ниво и 3 на трето ниво, ти си тогава иска премиор маркетър. Со премиор маркетър, как ще излеват нови държави, как ще излезе са излева октомври Русия, предходно излезе Малезия и Саудитска Арабия и, например, они ки кажат, има информация, у Саудитска Арабия може да поставиш една единичка, да кажем, от 50 евра.
И тая единичка от 50 евро за една неделя може да ти направи 500 евро бонус. Това със сигурност и ти го отвърдам, аз със сигурност съм го видовал. Къде човеци ще се поставили. Некои ще закъснели, малко само да кажем 15 минути от като се отваря пазар у Саудовска Арабия, Америка и у Малезия. Предходно 3 държави без Саудовска Арабия, Малезия и Колумбия. Сега да кажем, они може 2 недели по-натама изпълни го това 35 со 35, odnosno за мая 500 евро. И пази, тая единичка после ода на второ ниво и така натам, и така натам. Значи, и аз сега ти кажах на тебе, първо трябва да станеш маркетер, сега, как станеш маркетер, първо купиш една единичка. А ти можеш и место най-малко още 3 единички пуш да купиш. Значи, и за початку да имаш 7 единици, що се още ти кажувах, за да щанцаш кредита да имаш акции от самата кредит валута. Видеото може дълго и се надеям да ти бях ясен. Утре как се поставя австралийската единичка, ще я покажем аз на тебе. Ако знаеш Жан Заболекар, он вика на мен иначе ми спогоди Бугария, вика, разочарах се, така първа единичка Бугария, та вика, отмах ми изплати. Отмах таквото, направи 35 со 35, некде за 1-2-3 месеца беше му направил. Има единички сега, например, зависи, може и да чекаш и до година време. Така, как са, Австралия не знам как е развиено. Ама важно им са там акции. На мен е целта сега да ти кажем на второ ниво, постепенно, да направим тук 3 и на трето ниво да направим 3 и да бием премиер маркетер. Гледаш, имаш, например, и разпредели шопинг поинтс. Например, ако не можеш да купиш една единичка от 150 евро, но 150 шопинг поена, можеш да кажем да внесеш 50 и да му направиш това, разпредели шопинг поен. И само и онок ти памна, ти си насел да даде единичка от 50, ама не те е поставил на тази единичка тук у първото ниво. Тук оно ти я чува, па уж една 50, по уж една и например за 3 месеца, ако нямаш пари, я как ще аз на всеки месец си плакам по 50 евро, однощо едно ЕСП, на всеки месец как направим, как съберам 3, право он ти кажу разпредели шопинг поен и аз го разпределям 3 пейски у една единичка от 150. Я правя тук на второ ниво. Така. Видеото е големо. Се надевам дека или пък го направим YouTube, пък те споделям специално за тебе. Биди ми поздравен. Я това ке ти укажувах и баш как се видим на компютъра. Я тега балансната програма. Ще пише личен баланс. Значи на всеко ЕСАП ще кажем Easy Shop Point. Ти имаш една единичка. Всеко ЕСАП е, значи 50. Я го 50 евро. Я ти едната единичка, я ти втора, я ти трета. Значи първата главната и после имаш ти 3 со 3. Со 3 со 3 се добива бонус, а тая е минимален бонус. Па после имаш 5 со 5. Разбираш ли? Я. Имаш тук 5 со 5, а как направиш бонус 5 от левата страна, 5 от десна страна. Значи са и самата мрежа, ако ти носа единичка, ако ти да, ако трошите мрежите, тук башка, ако имаш ти, кит са внесъл балансо, разбираш ли? Ама битно пасивно може, знаеш, значи пасивно да заработиш. Пасивно да заработиш, да не мора да привлечеш много умреещи човеци, едноставно да се ставиш единички и как ги дойде 7 с 7, да се погода национален баланс. Па после направиш 3 тука, па как направиш и 3 на трето ниво, ти си премиум маркетер и с премиум маркетер можеш у новите държави ще ги излеват да ставаш единички, ти единички отмък право да ти изплакят. Биди ми поздравен. Ако може това динто трейд, ги гледам някои слики на главе да видиш ти с единичките, как на него се
платили у Малезия или у други държави. И така. Чекам те, по-скоро знам оти не са парата проблем, тук проблемът е времето не да замараш. И аз кажах, и аз ке замарам за тебе. Искрено ми трябваш ти, затова що сакам мреещо Италия да се развива. Италия почнуват италианца много голям замък да взимат. Ciao Todori, ciao, ci vediamo a Macedonia dopo un mese. Spero, io spero. Чекай, значи. Казах единичка унитà, una internazionale a Australia. Ciao Todori.